Онзи ден предложи министъра на образованието, нали, на училищата, децата да не влизат с телефони в клас, в учебен час, а да ги оставят вън, от което родителите полудяха. Викат, ама как? Би трябва да имаме връзка с деца. Какво ще му се обадиш посред час на детето да го питаш как ли е? Голям проблем. Нали, това е целта децата да се научат да мислят логично, да аналитично и така нататък, а не на готово да влезе и да получи отговора в интернет. Какво печели? Добре, какво им даваме на тези деца? Готови отговори. Утре, ако спре интернета на цялата планета за 1 час, какво ще стане? Страшно. Така че, нека да ги научим да бъдат сървайвъри. Казвам го, нали, в този добрия смисъл на думата, да знаят, примерно, как да си запалят огън в природата. Да кажем, ако нямат кибрид или запалка. Как да си построят навес, да кажем, ако са в планината и завали дъжд. И как да минат през една река, която е бурна, а няма мост. Такива дребни неща, които природата може да ти предложи всеки един момент. Така че очаквам в скоро време да се започне обучението на младите и в тази посока. Сигурен съм, че ще има желаещи.